Почвай клипо. Така, здравейте, дами и господа, аз съм Беги Промастър, тук с мене. Рената. И днес ще играем Skywars, IP в описанието. Сервера за 1.8 става и за по-горни версии, но не и по-надолу. И да, сега ще ми видите колко не ставам. Аз не ставам. Абе и двамата не ставаме. Аз повече не ставам. Може да има мъничък лап, което не знам, може да няма. Защото за сега при мен няма хора. Беше има. Винаги има. Не се очудва човек. Да видим тук. Аз този мап съм го играл. Би трябвало тук долу да има чест. Да. Слизам долу. Трябвам само честплей. Тук. Дано да има честплей. Аз имам честплей. Yes. Някой идва към мене. Никой не идва към тебе. Сещам го. О, някой ме стреля с от човек. Или пък мен. Не, виждате как Нали го каза, че пребивам. няма да ме чуш веднага? Така, убих Да, ме. големия, но... Маля, как ти заби тук що микрофона? Кой викаш? Големия нуп, нали? Кой? И сега ще идеш с една голяма смивка и ще ми кажеш, че си победил. Да. Аз да победя? Аз? Хора, не го слушайте това. Той винаги печели. Ама да. Печелиш? Гледайте ли сега как ще падна по много такъв начин? Майкъл! Ще паднеш. То искам да се докопам до нея, направо ще го изям куда иде. Оцелях! Изяж се, оцелях! Пуда, че се не видиш, а падна. Ти спектейпаш ли ма? Не, направо ме изкара от мапа. Където иде в даймото е? Виж как ме бута, бе! Виж каква е мишка, бе! Ало, ще има да... Ай. Да ни вадя аз лъка. Да ни вадя аз лъка. Ела съпка, ела. Ела, бе, отворко! Ела тук, бе! О, убих още един. Така. 2 кила имаме. Голям напредък. Сега ще умра докато се строя. Вай как прекъсваш човек? Кой викаше? Любопитно ми е как ще умееш, като винаги печелиш. Че ти винаги печелиш, бе. Винаги печеля, защото валя някакви тъпи късмети, дет се ги убивам в гръб. О, виждам още един, то сигурно сега ще манака. Като го видя кафе. О, има тим. О, то... Човек! Той иска да мъс... О, пребивам го! Убих още един! Знаеш какво се чудя? Защо все като играем Skywars, се си до мене? Се запада ми. Защото и двамата влизаме в едно и също време. Мамка. То така ще ти е по-лесно да му убеш. Абе, ако имаш и в този сервер Team Skywars, няма да топи. Тебе още ли си табал на лилото ня сервер? Да, то си чата вече, то ще ме насира. О, не мой ме удари, човек, не мой ме удари! Дай, това ще ми е поредния кил! Умри в ужасни мъки! Не, защото тук умирам. Не, умрях. На половинка. Умрях. Айде още една. Тук ли си? Айде. Има една 4 от 12. Къде? Ей тук. Най-доляво. Да, е там, една 6 от 12 вече. Преча на хората да влизат. Видя ли я? 8 от 12. Влезна ли? Да. Снежен ли е мапа? Да, ето, вече не си до мене, виж. Аре, ето Ей! Сега друг ще ме убие. Тук имаме китови хора, ето виждате, аз мога да взема кит, примерно. Сега ще ми даде 20 блока. От диаманта ли? Не бе, от
първото лище. Кое лище, че не го видях много добре. Така, вземам каквото ми падне. Също там видях, че има enchanting table, тъй че няма да излиза да си взема левели. Да, ама той май искаш и лапис, нещо си. Ой, Не искаш, оня как си направи меч без лапис? Да, не иска, тъй че не да вземеш втория. дъжд вали, пусна пустините. Спрям. Да, той не е добре. Днеска го извадиха от родилно. Аз умрях. Как умря, бе? Някой ме изгони. Майко, ти сериозно ли ще остана? Майко... Аз съм следващо. Аз ще играя една самостоятелна, нали? Така. На хората Вземем си блокчета. И отново умираме, нали? Не обясняваме на хората какво означава Skywars. Мисля, че не са тъпи. Всъщност... What? Умря ли? Не. Значи, Още си жив, човек, сериозно. човек, сега, Уби човек. във всеки един чест ми даде по 4 лъка, значи нито една стрела. Еха, Йорда, голям си късметля. Нали? Как викам, нали? Не, защо ядеш ябълката е тъп? Да видим сега. 16 човека, аз сигурно ще умра от първата стрела в газа, не? Сега, какво става там горе? Съжалявам, ако пак се чува стъпят на сенсора и ще му... Аз скочих. Ах, мама. Не, никой не ме пита. Защо? Изнасилване. И умрях. Както винаги. Отивам напреди и нали, без да искам на... Убивам човек! Не убивам никой. Тома пръскам. Нали, Аз го човек? пръскам! Той е хак! Ники. Този е хак! Падай! Ури! Ники, Убих човек! Да. Ники, ще ти кажа нещо. Да. Моя най-тъпия начин. Не искам да отида напреди, но се натискам тито ми е инвентара. И нали, по време държа и шифта, ма забравям, че ако се натисна инвентара, трябва много да натисна шифта, ма аз се продължавам напред и падам. Изпуснах ти стрелата. Взели. Вземи! Ей, не вземи. Вземи това майка ти. И аз пък побеш в това. Вземи това майка ти. Я ще почна една самостоятелно. Не оцели. Я ще ми чутка. Опа. Нещо несмислено казах. Нищо. Хора, ако сте слушали последните на Преслав Тетри Иванов, Елена. Дидоди! Ще ти пръсна, какъв ще е сега съм те. То ще пръсни моето канче. кума. Ще ли ме удариш? Костана, убих още един човек. Как би каза? Май ще умръся. Ще става вода. Пак ще умреш. Да. Че канато, така на този се води. Че винаги Имаш хубави работи. И все някой идва да те причука. Да. Ние сме 5 човека. И аз съм останал между тия 5 човека. Да ми повярва човек. Това се случва си. Да, всеки ден и оцелявам по една минутка и толкова няма... Всеки ден аз умирам и да спетедвам и ми идваш с усмивка. Спечелих! Да, по случайно, тъй като... Сега ще умра. Не умрях. Аз съм на ръба на смъртта. Умри! Ники, това е голяма случайност. Да печеля всеки път. Човек, Господ ми дава сила. Господ ти дава сила! Той всеки ден ли ти дава сила, бе? Де го знам. Питай го. Господи, всеки ден ми дава сила. Майка така ме бише. Пак да го оцелих, човек. Какво е това късмето? Дайте ми мечове, пустаци. Ще пия Той не ме вижда! Убих още един май! Не го убих. Ники, ще избра на герой, като се бия с... Убих още един човек!
Вече сме трима човека, аз съм още жив. Има още двама с мене, човек. Ники, Необичайно. знаеш ли какво ми е оръжието? С Какво? което ще се бие? За брат век. Не, С пръчка. ще се бия с супа. Ехей. Да ми духате супата. Да ми духате супата от купата. Къде? Майка ти мръсна. Ти към мене ли? А, не. Този не ме гледа. Защо майка му е, човек? Какво ти направил? М? Майка му ли? В такъв смисъл майка му ли? Йордо. Нищо. Я кажи в какъв смисъл майка му, човек. То, що ме видял, човек? Нищо не е Хора, тихо, не дейте му канто. Падай лавата! Падни лавата! Ще останем ли едно в едно? Умри в лава! Ще го убия лавата, май! Умри! Няма ти, умри! Yes! Едно в едно. То ще ме почука в гръб. То гърби. Запали го. Падни. Умри! Да ти чуя на тя кули. Умрях. Дай ме победи! Хора, не ме чухте. Его? Дъм пикам в малката. Колко кръща моето... Майко, човек, къвето се? Да му се изсерва в всичката. Човек, Така ми хора, в една капсула с... така хора в момента много се Човек. ядосах. Мокри! Така в момента много се ядосах хора. Загубих игри и повече няма да играя, така че да ви